За страхотна компания ЖИС-2 прави доброволни застраховки за българи и чужденци от 16 до 74 годишна възраст. Изплащащи ти от 3 до 30 дневен срок в лева и валута. Застрахова всякакво имущество. Прави частично и пълно каско. Освен това, ЖИС-2 е единственото дружество в България, което прави застраховка и на мотоцикли. Застраховайте във ЖИС-2.